точката и ще снимам втори епизод на Creator с мен 14. Ето, влизам в сметката с мен за MotanBG и DJ Mix от ProGamers.bg. Още сме си направили профила, защото му мързи да го направим. И ето сега ще играя първи си матч, но преди това ще... Първи матч с така от тази секта въпроси, не съм играл това преди. Само, че просто пратя оферта за един играч. Хайде, аз ще се изнасям. Къде ще ходиш? Къде от? И аз ще се изнасям. Се видим в нашите клипове. Чао! Той зарадаха, ма. И така, нека да пратя оферта. Ще... Извини, Андерсон. Ето, сега почвам. Став ще е титулярния. Ще гледа първи клип, сте разварили, че привлякох Уесли Снайдер и Гарет Бейл. И така тези шутнах колкото се може по-бързо. Сега няма успех. И разбавам центриране, така. И отново няма никакъв късмет. Аз съм го оцелил, не знаех. И така още не да го скипна, за съжаление. Ето даде. И така, ето съставите. Това е на Юнайтед, моя отбор. Най-трудно ще играе матча. Сега че видите става на Франкфурт, това е контрола. Ето го, става на Франкфурт, ето. Ще игра сега 4-3-1, аз играя в 4-4-1. И ето остават броени секунди до началото на матча. Ето го седята, не мога да кажа неговото име. Топката ни показват. И ето че матча започва сега. Мейер за Франкфурт. Сега Оцен. Където го ще произнася имената правилно на Франкфурт. Така че извинявайте, тук го греша. Тук Мейер се опита да пробие, по 3 села се справя и подава за Гарет Бейл. Ох, Джак пък тук от нея. Мейер. Ох, тук. Топката е подадена в вихия. Така е нещо такова, пък че това беше шут, не знам как взе. Сега нали контра такова. Уесли Снайдер, аз ще вратаря. Вече се върнаха защитите и му отнеха. Сега Кьохлер. Карик. Лошо да. Рот. Где? Феглер. Кьохлер. И тук Рафаел, но последваш Дякова сега си с нея. Подава на Оцен. Визич към Карик. Карик много е активен. Подава за Ван Перси. Тук. След това Ван Перси е Карик. Добра работа, но така се връща и се справя. Сега Шлеглер. Гарет Бейл.
Не ми отбеляза гол. Да, значи повече 22 минута. Към Майкъл Карик, към Ван Перси, бърза така, Гарет Бейл. Снайде пространство за отбрана, се справя много добре. Жунг, добра работа. Рафаел, Дехея, Шлягер, Скъпни, Рот. Пациент, Макмор, Мейер. И Фернандов няма, сега тук Фернандов, да се Снайдер. Карик, Бейл, Снайдер, друг повреди. Но тук колко върху едната на Демидов, тук, но после Снайдер не му остави шанс. Рон тук се справя. Майкъл Карик. Внимание, Видич. Подава за Ван Перси и тук Рот пресича паса. Рот отново за Франкфурт. Джакара, не успях да взех хубаво. Но просто не си дава. Вие си помня сега Мейер, към той Мейер. Към Джакпа. Мейер. И Рафаел за укрепна намеса. Руни, дълго тук. Дълг пас. Бил се отчудна да пресира. Тук играта не управляват преса. Малото сега, че имаш малко предпокъни, за да Фердинанд сгреши. Отново се топката и чисти неотдително, но внимание види, че се свърви сега. Снайдер. Тук пасът беше добър, тук беше добър, пасът беше добър, но имаш доста играчи и се не се търши. Сега Оцен. И той въде подава на Жунг, над Мор. Евра пресира тук. Това беше центриран, че не успя да се справя, имаше шут, но с рикошет и нищо паса. Фердинанд Карик и това е край на проблемата. Сети на много замъци след гола на Уейн Руни. Сега Руни, Карик, Рафаел, Бейл, Руни. Не търси бърза атака, моето човече има и грешен пас. Рафаел беше натиснат и сгреши. Тук Джакопа за малко да направи много лоша грешка, но Гарет не следва да поведе. Тук сега тече, иначе сега грешка, не е грешка на Франкфурт. Ох, тук бе лоша работа. Оцен. Фердинанд тук не успя да отнеме Мейер. Оцен се открадна тук от крака на Видич. И сега Руни че се стъча. Добра работа на Руни. Тук дълг тъч. Фердинанд се справя. И отново Руни. И отново стъчиш. Имаме да се саби до Макмор. Дехея ще прати топката напред. Това прати към Снайдер. Тук Бейл, великолепно въдеване. И това чудесно центриране и за отбрана се справи. От тук Кохлер да игра два играчи минути във въздуха, но си поведат
Но с това си трябваше топката и тук трябва да използва скорост, която не стигна. И Гаргет коридор, който ще бъде изпълняван от Ашли Янг. Янг центрира. Добре за внимание, видите, Демидов. Тук Кохлер се справи. Ван Перси великолепно изпълнение. Каква странична ножица. Но няма гол. Никол спасява. Тук фал. Бързо изпълнение. Снайдер. Демидов добра работа тук. Мейер. Сега Оциан. Кьохлер. Кьохлер тук. Дехе лови и праща топката напред. Снайдер тук не успя да играе с глава и Мейер се ме поя към Оциан. Оциан, Матмор. И отново Руни чувства в тъч. Тук Руни много се по-добра роля играе. Тук има сме в Франкфурт. Роди за фризионик. Мейер. Фенат. Тук бърка контролите и Бедиска се пусна за вратаря, но не отправи грешката и сега контратака. Гарет Бейл към Рафаел, никакъв шанс за Рафаел. Но сега да видим преста. Накара просто, накара да ми отиде топката напред. Сега Оциан. Към Матмор. Матмор. Паза Оциан. И тук не точно да. Тук сега ще има смяна. В Франкфурт. Мейер ще излезе, за да влезе. Инуи. Още не предприема сега, защото се забагува с 1-1, но сега ще има така, дайте направо. И витисна, то се въпроси ще влезем. Тренди ще замени пасивния Ашли Янг. Тук Демидов се справя. Тук заменетет. И ето Ашли Янг ще пресваме. Виждате като връста на жена и че Ашли Янг. И така ето Ашли Янг е заменен, да влезе Райан Гигс. Карите кошове да не Джако по-използва скоростта си. Така, Евра. Руни тук, топката на отнека, но добра игра. Инуи, извинете. Така, Карик тук се опита да запази топката, но не успя. Сега Оциан, ама е да опасна. Не, Евра се намеси. Учи топката напред. Тук хвърляне не спее от неме. Оциан. И тук не точно да. Оциан ще бъде заменен, като трети смена в Айнтрахт Франкфурт. И кой ще е негово място? Хофър. Той Дехея, просто като напред. Майкъл Карик. Гарет Бейл, Ван Перси, Гарет Бейл пробива. Тук хвърля с глава, великолепно.
да чистим добавно време, мисля, че тук само едно трябва да се държи топката, ето го край на мача, на печели с 1-0. С това на Уейн Руни. Играш мача на Марвидич. И само телевизия да е фартен приятел Челси. Не е приятел. Ще вие който играч ще се меня. Ще искам в моя състав и мисля това да е всички си кощи, но аз дали не го замених. Не съм го. Да, кличка не е заменен. И ще го дам като Челси. И така, ето, сейфвам кариерата и мисля това да е клипа. Защото се качва трудно и така. Айде, точката, благодаря за гледането.